С тази голяма вилица. Няма си остави шишето. Остави си шишето. Така. Леле. Браво на тебе, точно така. Какво да направя? Още ли искаш? Още ориз. Ориз? Ето сега ще ти дам още ориз. Ето ти имаш, колко много имаш тук. Виж ли? Още да ти... Добре, слагам ти още, хайде. Дай тук да ти сложа още. Слагам ти още. Ето, пълно ти е вече. Колко е щастливо. Ето, пълно ти е с ориз. Браво. Ето, заповядай. Найде. Бон апетит. Кой яде ориз по-китайски? Ням. Chinese rice made by daddy. Да. Още искаш? Ама виж колко много имаш тук. Ей! Опа! Ето го. Защото ние ядем от този, нали се сещаш? Да. Така. Месце? Искаш ли месце? Ето. Искаш да си вземеш от този ориз ли? Хайде вземи си от този ориз. А къде да ти остава тази чиния? Добре, сега ти ще изядеш моя ориз, така ли? Браво на тебе. Ма тази вилица е по-голяма от тебе, бе. Ма виж, тя яде от две чинии в момента. Браво! Браво! Ти ще влезеш в чинията след малко. Браво! Виж, от едната чиния и в другата чиния. Кой яде? Така, покажи как се яде. Браво на теб. Ниво е с стикове, с пръчка. Браво. Хапвай, да ти е сладко. Браво.